страшна форма вълчажен за добът. Така ми се е пресла от цял ден, мога само на бомбони да изкарам. Най-обичам ние от банката на ъгъла, ако ме е пусна да си взема луда, поставам. Рано или късно всички влизаме в колясната и край с нашето безсмъртие. Прекалено си ми прозрачна. Все пак съм родена преди 150 години нормално. Ако ме питат коя година, коя дата сме, не знам, не помня. Само сезоните различаваме вече.